Здравейте, хора! Как сте? Добре ли сте? Добре дошли отново в канала. Това е, честно, да сме честни, нали? Това е втория ни опит за видео, понеже първото не се получи. Но сега вече имаме контент за гледане. Връщаме се към ерата с реакциите. Да. И това на вашия екран е геймов патка. Очаквам да е някакво хомосексуално насочено видео, но просто трябва да го видим според мен. Доктор Кастрация. Не мога да произнеса думата. Мисля, че ще е интересно. Готов ли си, да. Нека видим за какво става въпрос. Това клипче не сме го гледали и сега е време да го видим за първ път. Просто само видях това и чуха 2 секунди. Сега ще ви покажа. Патка. Поздрави за Димов. Много е сила. Ей, мацки! Казах ви, стойте сега надалеч. Патка! Хващам в ръцете си като меч. Устата ми са празни. Защо? Брат, той се е фанал за... И то му... Добре, защо бе, брат? Пипам се чаки се, но е кетч. Пишката взимам да правим се. Маски! Казах ви, стойте сега надалеч. Патка! Хващам в ръцете си като меч. Устата ми са... Брат, това не ми каже, че са някакви двама приятели и правят смисъл... Ние наистина нямаме идея за видео, ама те пък ептем. Това, брат. Празня! Пипам пичаки се, но е кетч. Пишката взимам да правим се. Махалата безизвестен, как бях девствен отзад. Добре, защо, брат? Той се излага по този начин. Не, бе. А то защо има перде на ръката? Седем пишки в устата и после още 6 отзад. бедера са в устата да пъкам и викам yes. Холдъп с късата пишка ги Брат, той го е фанал за главата, докато му е между краката, бе, брат. Ти направо. пак. Всичко си давам, брат, за тъжак. Нямаш представа какъв си гей, добре, че си имам аз. Опитвам нови неща като педерас. Това дето имам, всичко давам за пишка. Като колоноскопия се чевата почиства. Аз убих от секс-бърцата и кът са в къс ме викат Криста. Свиния пеня в рапа и в съня си лапам до Криста. Говоря те за мене, брат, и бики в майната, като го извади. Му видях лай. Не, то в текста, клипа, то всичко направо е. Само видях лайната, искам да я пишка, бебе, мания ваджайната, пишката си дай. Брат, той мрази вагин и я явно харесва. Мауи! Мацки! Казах ви, стойте сега Павло надалеч. Живот. Патка! Тук той изкреса го, брат, толкова две преди на просто вижда. Пипам се чаки се, но е кетч. Пишката взимам да правим се. Мацки! Казах ви, стойте сега надалеч. Добре. Стига толкова, не си. То сигурно другото е същата работа, продължението. Не, Разбрахме, че това момче явно просто има хомосексуални наклонности. Не знам, а той е голям смешник, наистина. Аз не знам такива хора как могат да се чувстват. Просто трябва да го разгледаме. В смисъл да разгледаме песните му. Не му правим реклама на канала, да знаете. Това съм го гледал, това трябва да го видите. Крадена... Какво хора? Просто искам да чуете. Рапшит. Аз съм гей. Всеки път, когато чукам майка си, не знам какво казва това, защо винаги чукам майка си? Баща ми, вече няма ги светло отговорите, си аз заеби. Моля те, чакай. Майка ми, иска коя ми, не. Имам ли нещо за забавянето? Няма какво да кажа. Буквално то в момента просто ви показвам смисъл за какви идиоти какъв става. изрод стана въпрос, това направо човек ли е? Не може да го поеме. Тя ме е родила такъв. Да имам хуй като път на връв. Баща ми не искаше да ме отгледа сам. Не е искал. Защото майка ми избяга с мюсюлмани. Мъсна кула. Това говори за майка си, направо е... То някакво коментираме, ама в крайна сметка тук трябва да съм само на точка 16+, защото малко прекалено. В смисъл, какво е това? Жените нямат... Брат, той се оплаква, че жените нямат членове ли бе, брат? Какво става? Комент ли това? Какво бе? Това не знам дали трябва да слушам. Защо няма клип бе, бе? Мали, ти ще швепс.
ти вярват, че жените имат пишки. Еми аз съм тук да преобърна представите ви за света. Те не говоря, брате. Жените нямат пишки, брат ми, казах ви. Затова не могат и да са обрязани. И има някаква дупка там в таза им. Каза ми, показа ми, наричали се вагини. Жените нямат пишки, да признавам си. И аз преди не знаех, тъй че вярвам ти. Отново, този човек е единствения, който няма как да му направиш даже читава реакция. Той просто лъскам в кенефа, това ми изглежда, че съм го гледал, между другото, не изобщо не го помня. Лъскам в кенефа, брат ми, лъскам в кенефа. Пениса ми няма вече друга употреба. Лъскам в кенефа, брат ми, лъскам в кенефа. Първата я свърших и във втора, после трета. Да, жуля толкова много, че превърнал съм се в чудовище. Повече не искам да гледам. Аз това... Най-съкровените ми мечти и жал... Не искам да му чувам. О, не. Здравейте! Днес ще прочита списъка ми с желания за тази година. Тази година искам да правя готин секс, много секс, невероятен секс, С момчета, предполагам. секс, романтичен секс, семействен секс, прекрасен секс, много фамилиарен секс, ултравиолетов секс, Ултравиолетът му трябва 2 хрена, като да гледат секс на пейка, анален секс, анален това, тебе ще какво значи педерастност. груб секс, урбанален секс, страстен секс, изненадващ секс, педерасти, Не, брат, той си бой. Педерасти, здравствен. криминален секс, гениален секс, акумулаторен секс, Той ще гръм. Аз неговите желания не искам да чувам повече. Просто ако случайно го следвате тоя, аз го следвам. Отпоследете го. Аз нарочно го следвам. Ако иска да се прави на да дойде да се бием. Не искам да го докосвам. Направете ето така да ви покажа сега. Не, бе, не искам да го докосвам, верно, че вземе да си помисли, че го харесвам. Ако не е за секс, значи не ме е бе. Добре е положението. Да, това момче... Не е добре. Така, намерихме и следващата икона. Това е Лил Пими. И той има песни и влогове и какво ли не прави. Много хора от вас го знаят, като може би с най-варала песента му Сокче. Но е време да обърнем другата страна на шегите му и да разберем какво точно иска да каже той. Защото той е някакъв много... Странен. Наистина, той е Само... страшен. Слушай. Със сигурност. Добре, ти откъде ти да отсокаш тук към той? Кой са кефи даже? Слушай, води, той не може да ти се нитра това. Той джимскер ли беше? Мале... Ужас. Аз не знам какво да кажа просто. Интервю с Любен. Сторар, той трябва да го види. Интервю с Любен Сторар. Знаеш къде съм? Плаза, Денс център, днес го звездите. Фики и Емрах, здравейте, как сте? Много добре, благодаря ти, как си? Много съм добре, ти как си? Много добре. Днес ще направим една игра. Той поне да е сложил, нали, а мой да сложи примерно видео на Емрах как говори до него, а той е сложил снимка. В която питам единия, след това питам другия. Започвам с най-неприятния въпрос. Кой е по-успешен? Фики или Емрах? Това изобщо не е за коментиране. Много ясно, че Фики. Той се кефи. Кой е по-добър певец? Фики или Емрах? Ами, с една дума не мога да кажа, и двамата сме в една и съща кръв. Не мога да се карам сега, например, че аз съм най-добре, защото двамата имам една и съща кръв и действия. Фики. Кой е по-лудия от двамата? О, това вече съм... Аз съм човек.
Той за кефи... Той трябва да се хилива, нали? Любен Стораро. Да, в крайна сметка този... Това е много Здравейте, българска приятели! песен. Аз съм Любен Стораро и искам да поздравя всеки един човек в цяла България и нека да живеем заедно с тази песен, която за първи път Да живеем заедно с тази песен. ще я пея. Нека да започна. Не си да Девойко Защо, брат? Това просто е като симфония за моите уши. Много... Това симфонията е зона готна мишка, бе, човек. Да, той какво да не знам какво му е станало. хубава девойко, сипни ми винце Брат, тази песен на slow motion ли я пей? да пия девойко ма. Девойко, ма? Сипни ми винце да пия барем се малко. Все малко. Барем се малко. Да, това е просто... Ако искате го последвайте, той е много добър певец. За много години. Само сега следете текста. Шеврам, шеврам. Шеврам! Шеврам ли бе, брат? Майко! Шеврам. Шеврам си парите. Тука няма скука. Ето 100 човека, ги на скука да е. О, те само брат. Лил Пими фристайл. О, той ще не бъде. В момента, Ти, Нико? да, фризьора му на трети. Чакай, ако правиш... Добре, давам колко искаш? 3, нали? Да. Добре, Магаре, Мацка и Ламбо. Ламбото си карам и возя яка мацка. Тя иска да я шибам градска. После влизам в нея, така полудявам, свършвам и целя и го раздавам. Аз я опъвам като някое магаре. Иска да ми прави мале супарале. Ще ми върти кавале. Кефа са само на единствено на супернатурале. Това нещо, майка. И хора, това беше от нашия видеоклип. Ако ви е харесало, палец нагоре, абонирайте се, знаете всичко от там. Да, камбанки, работи, всичко. Защото... Не искам обаче този клип да изглеждаме като някакви се съдим хората, защото знам, че изглежда така, но те си засъдени. Засъдени са, ако ти си на Лил Пимин там, не знам на колко е, какво е, но нали, това да те ограничават в педофилство, значи говорим много за тебе. Да, със сигурност. Та не бъдете като тях, особено като онзи първия инвалид. Да. Според мен това е просто... Наистина. Ние влезнахме в YouTube с цел да се забавляваме, не да бъдем потресени от тези неща. И децата ви някой ден да гледат тези. Да, и после ще има, що детето ми е такова, що детето ми става обратно, защото като излизат такива неща в YouTube е нормално. Според мен тези неща в YouTube трябва да се забранят. Да. А вие трябва да ви забраним да не ни гледате клиповете. Да. Да, постоянно да ни гледате, въпреки че то ние не не качваме знам. много. Вече Скоро може би ще се завърнем по... да, с повече поредици и с повече, предполагам, гейминг, влогове. Може би някой стрим. Да, може би някой стрим да има някоя игра. Реакции ще има със сигурност. Това може би е първия клип или втория, мисля, че да, за реакциите. Да. Може би ще пуснем някоя графа, да има само реакции, Да. понеже сме се запалили са по реакциите. Да, ако има някакви такива интересни индивиди, те не са толкова интересни. Да, има и 100% по-интересно от тях. Да. Да, това беше нашия клип, хора. Ай! Ви е харесал и до нови срещи. Чао!